Подмяната на водопровода в хасковското село Зунджово стартира преди дни. Ремонтните дейности се извършват на улица Аргир Стоилов. Предстои да се подмени тръба с дължина близо километър. Проектът е на община Хасково. Заради проблемния водопровод, Агенция Пътна инфраструктура не успя да финализира и цялостната рехабилитация на пътя Хасково-Симеоновград. Целият водопровод е Етернитов, разбит на много места, там авариите са чести. Точно и поради тази причина АПИ не направи реконструкция на трасето, тъй като то ще бъде разкопано веднага. Има нужда от пълна подмяна на целия водопровод. Заради ремонтните дейности забранен за движение участъкът от пътя Хасково-Симеоновград в село Зунджово. Обходните маршрути за шофьорите са през Димитровград или през село Поляново. Пътя е затворен и е отворен само за живощите в Зунджово. За сега все още никой не се съобразява с това. Има жълти табели, където е указано кой къде трябва да мина. Моля да ги ползват. Това ми е молбата. Пречат на работата. Ремонтните дейности се извършват след проведена обществена поръчка и ще продължат около 2 месеца. Да бъде променен за 516 хиляди цената на самия обект с ДДС. Има издаден акт 2, така че се надявам тук до 6 календарен дни да бъде приключен. Освен подмяната на водопровода, проектът включва изградните отклонения, които са с обща дължина около 200 метра.